регистрирани като секта, като вероизповедание Пак е или като ситуация неправителствена на организация? един казва едно, друг казва друго. Тъй като вашия въпрос е конкретен, ще ви отговоря конкретно. Свидетели на Йехова подкрепят семейната уредба. Ние имаме щастливи семейства, не искаме всички хора да имат такива семейства. Много пъти се чуват обвинения, които остават недоказани, че свидетели на Йехова разбиват семейства и просто това е едно постоянно хвърляне на обвинения. Няма доказателства, от 10 години се говорят едни и същи неща и просто става една като говорилня. Подкрепяте ли кръвопреливането? Не, свидетели, момент само да довърша. Свидетели на Йехова, според тези обвинения, не уважават държавните символи. Няма нито един случай доказан на свидетел на Йехова, който да е показал неуважение към държавните символи. Ако този, който обвинява това, докаже това, това е едно нещо. Но ако само се обвиняват за едни същи неща, пак казвам, става една говорилня. Просто няма смисъл да се говори дори. А вие сте против кръвопреливането. Ако, примерно, вашето дете се нуждае от животоспасяващо кръвопреливане, това би спасило живота му, какво бихте направил? Първо, това е една хипотетична ситуация. Второ, когато се говори за кръвопреливане, прилагателното животоспасяващо не винаги е уместно към тази медицинска процедура. Аз не съм лекар, но има много лекари и медицински специалисти, които ясно показват и са съгласни, че кръвопреливането в много случаи е виновно за смъртта на пациента, колкото за това да му помага. Карина, но това е много дълга тема. Останете на линия. Не чухме отговор за това дали са секта или религиозно вероизповедание. Гостът ми Стоилдо твърди, че са секта, така ли? Попитайте как са регистрирани. Дали са регистрирани по закона за лицата и семейството или като вероизповедание? Дали са неправителствена организация или вероизповедание и защо? Чухте ли въпроса? Чух добре въпроса. Пак по принцип ми е интересно как от една трагедия се преместваме от други въпроси, но добре, ще отговорим на този въпрос. Интересно да отговорите. Свидетели на Йехова са регистрирани като вероизповедание. И употребата изобщо на думата секта по наш адрес, това пак е проява на дискриминация и лоша нагласа към нас. А как искате да ви наричат? Както сме. Едно религиозно изповедание, както много други. А от кога датира вашият конфликт с ВМРО? Защото през 2010 година вие се надигате срещу тях, започвате кампания срещу ВМРО. Каква е причината тогава за тази кампания? Казвате, че е некоректна политиката им. По принцип е добре да изясним ситуацията. Свидетели на Йехова нямат конфликт с ВМРО. ВМРО имат конфликт с свидетели на Йехова. И това Знаете, може ли да ви задам един въпрос и аз? Ние не сме, само да се доизкажа, ако може, все пак, нали, аз имам права. По принцип, ВМРО е предприело кампания спрямо свидетели на Йехова, не обратното. Ние просто се защитаваме от тези опити, нашата репутация да бъде опетнявана. Имам един конкретен въпрос към вас. Въпросът. Как се издържат свидетели на Йехова в България и колко данъци плащат годишно на българската държава? Това е хубав въпрос. Ние сме открити като хора. Тази информация има на разположение от повече от 12 месеца в интернет. По принцип бих могъл и страница да кажа, но сега нямам тази информация, но има тази информация. А как си обяснявате това, че на много места по света също има конфликти около такъв тип религиозни организации, не са добре приемани, не са желани? Защо винаги около вас има някакви конфликти? Каква е причината? По принцип аз не съм специалист по религия, така че не мога да се ангажирам да давам такива оценки. И може би тук е място да подчертая, че много хора в България с удоволствие общуват със свидетели на Йехова, така че да се създава една такава картина, че свидетели на Йехова винаги са гонени, мразени, бити от всеки и от всички, това просто не е реално. Карина, благодаря ви. Спираме до тук, защото ще включим от представител на прокуратурата Евгений Озунов, говорител на районна прокуратура в Бургас. Трябва да е на телефонната ни линия. Той е проследил разговора и да чуем позицията на прокуратурата за всичко, което се случи в Бургас. Добро утро. Добро утро. Слушаме ви, господин Озунов. Какви мерки ще предприемате? Има ли задържани хора за повече от 24 часа? Разбрахме, че лидерите на ВМРО са били само разпитани, след това освободени. Сега какво предприемате? По отношение на този казус, както се видя и от кадрите, които показахте по телевизията, действително съществува данни за престъпление. Образовано е досъдебно производство. Същото е с работна квалификация по член 164 алинея 2 от наказателния кодекс, а именно за оскверняване и повреждане на молитвения дом.
При тези условия установени са доста лица, разпитани са част от пострадалите, извършват конкретни действия по разследването и към момента. Искам да кажа две неща. Едното е, че никой от тези лица няма да си избегне наказателната отговорност, тъй като това е престъпление. Ако има съставомерни телесни повреди, ще носят отговорност и за това, включително и за хулиганските действия, които очевидно са извършили. Работим усилено. Събрали сме доказателства за конкретни лица. Притеснение буди факта, че тази агресия е предизвикана и реализирана от деца, както се вижда. Но, те не са деца. Господин Узунов, никъде не виждаме деца. Дайте да сме наясно. Тоест непълнолетни са, поне видимо там от кадрите. Вие може да го установите. Ние ги установяваме с конкретни имена и конкретни лица. Имат ли обвинените хора връзка с ВМРО? Установили ли сте вие такава? Имат ли те? Ще търсим причината за поведението им и ако установим, че някой от ВМРО е бил подбудител или помагач към такова деяние, ще носи съответната отговорност. Отговорността е лична и никой няма да избегне. Благодаря ви, Евгений Узунов, говорител на Бургаска прокуратура, с мнение, че всъщност отговорността е лична. Ангел Джамбазки, мой гост в студиото, каза, че е абсолютно вярно. Но видяхме отново, и картинка от случката знамена на ВМРО, понеже казахте, че момчета с качулки... Момчета с качулки казахте, че бият, но момчетата с качулки държаха и знамената. Категорично ли се разграничавате, ви питам? Да, разбира се. Да, разбира се. Не сме организирали нищо различно от протест срещу тази секта Свидетели на Йехова. И ще продължим да правим такива протести. А защо сте допуснали вмешателството на външни хора във вашият протест? Обявата за протеста беше пусната в социалните мрежи. Всеки, който има желание, може да протестира. Дам ви пример. Помните 14 януари миналата или по-миналата година? Имаше протест, организиран от няколко граждански организации пред Народното събрание. Група млади момчета направи нещо подобно и в края на краищата обърна целият протест, се съсредоточи върху това там, нали така? Нали не се изненадвате? ВМРО води кампания срещу свидетелите на Йехова. Да, ще продължи да води, защото това е опасна секта, която проповядва несъвместими според нас с българското законодателство. Така ли ще я водите? С камъни и с побоища? Не я водим по този начин, ще я водим с всички законови средства. Добре, понеже ще заместник председател на ВМРО.